И сега отново се връщаме тук в залата на Интерекспо център, зала 3, където посрещаме поредният гост. Това е Сергей Сергиев, който дойде тук, за да ни представи нещо интересно, нещо, което касае всеки един от българите и се надяваме, че в най-скоро време това ще улесни малко нашият живот. Нека да кажем няколко думи за вашата разработка и за всичко това, което е свързано с тази иновативна услуга. Да, ами това, което можем да кажем, ние се казваме Тики. Нашата идея е да присъздадем и да подпомогнем публичният или градският транспорт и да бъде представен в 21 век. Като целта, за да се случи това... той си е представен, но трябва да стане по-удобен, по-близък до нас. Да, и това е основната ни идея, да използваме мобилните технологии и възможността хората да се плащат в градския транспорт с мобилния телефон, а също така и да получават допълнителна информация, която да ги улеснява и да направи по-атрактивно преживяването в градския транспорт. Добре, как ще става това заплащане, този контрол на хората, които са вътре? Това е, все пак думата контрол трябва да присъства непрекъснато в... Да, това, което, значи първо заплащането и начина, по който работи, ние използваме последните 5 технологии, които са NFC, QR код, iBeacon и геолокация в услуга на крайния клиент, за да може това да се случва много плавно. Как работи? В момента, в който приближи или влезе в автобус, клиента получава push нотификация на самия телефон. Той един вид му говори, че се намира в това превозно средство и той с един бутон може да се чекира, за да каже да, аз съм тук, след което се случва операцията по плащане отзади. Има няколко варианта за плащане, чрез мобилната сметка, чрез кредитна карта, но това са тези мобилните плащания, които... Да, това ще улесни хората, ще намали така и струпването на повече клиенти, когато се издават карти, когато се презареждат. Знаем какво става някой път, особено в тия центрове на градския транспорт. Ами да, това е една от ползите, която ще намали опашките. Също така, другата полза, която ще даде възможност за така наречено гъвкаво ценообразуване. Тоест, реално... Гъвкаво в смисъл? В смисъл, че хората, които пътуват по-често, ще могат да получават по-ниски... Бонуси. Да, бонуси, които ще бъдат като крайната цена тогава за билета ще бъде по-малка. Съответно, някои изчисления могат да се правят в зависимост от това колко често пътува даден човек. Дали, примерно сега се купува месечна карта в началото на месеца, а тук може в края на месеца, в зависимост от това колко често пътува човек, да му се предлага месечна, т.е. да му се връща част от сумата. Така че, както се казва, телефона ще стане нашия билет за всичко. Или нашия пропуск, едва ли не. Ами да, това е едно от направленията. Другото направление, което видяхме в общините, с които проведохме доста разговори, е, че към момента градският транспорт не е толкова атрактивен. И за това заедно с общините, които мислим върху насока да го направим по-атрактивен с допълнителни игрови елементи, състезания, които биха накарали хората да го ползват. Добре, но преди да продължим, къде по света има въведени подобни технологии? Ами, значи, подобни технологии има в Германия, има в няколко града въведени, също така има в други градове, в Естония, но там концепцията е друга. При Естония... Те са доста напреднали в доста отношения в Естония. Но при тях те са напреднали в тая насока, че предлагат картни плащания, при което във всяка карта има чип лична карта, при което те се плащат по този начин. С мобилно плащане има подобни технологии, но те използват по-стари технологии, NFC и QR кодови, които са технологии от преди 10 години.
И там подходът е коренно различен. Има също така в Азия, има Япония, в Много ми е Катар. интересно как ще стане заплащането, как тези неща ще се разпределят, ще се чрез мобилния телефон. Едва ли не той става един компютър, той си е и в момента, да? Ами това е, ако чували, да, в смисъл всички знаят Uber, които влязоха като алтернатива на таксиметровите... Те имат сериозни проблеми сега. Да, но те ползват подобен начин на плащане. Тоест всеки си вкарва кредитната карта и реално, когато ползваш дадената услуга и излезеш от таксито, автоматично се взима сумата от кредитната ви карта, без да се налага да вадите пари, с които да плащате. В смисъл, подходът е подобен. Малко е опасничко по нашите улици, че може да изчезне и цялата кредитна карта. Ами, не, това си... Защитата разработена ли е добре? Ами да, значи ние доста мислихме върху това как ще бъде направено. Като цяло ние не предлагаме плащането, ние ще ползваме интегратори, които могат да го предоставят това, които предоставят качеството и защита на данните за кредитните карти. Това ще ни намали ли малко разходите за някои услуги? Ами за градския транспорт със сигурност, понеже с възможността... Първо даваме възможност на гражданите да имат информация както за автобусите, кога пристигат, което така или иначе това го има. Също така даваме им възможност да виждат доколко дадения автобус, какъв е рейтинга на автобуса. Всеки един може да даде обратна връзка към общината за услугата, която предлагат в автобуса. Нали, дали е шофьора, дали е контролера, който ви посреща. Също така ще предлагаме възможност и самия автобус да виждаме колко е натоварен. Дали е пълен, дали е празен. Т.е. ако стоим с приятели и сме на кафе, могат да пропуснат два автобуса и да изчакам третия автобус или втория автобус, ако виждам, че той е по-свободен. Споменахте автобуси, да не говорим за метро, защото метрото е само в столицата. Така вече представили ли сте вашата идея, вашата разработка на някои от общините в България? Ами да, ние по-агресивно почнахме в септември и октомври, при което в Бургас, Стара Загора, Габрово сме представили, София. Проявяват ли интерес как... Значи интереса, който получихме в България, е в Бургас почваме средата на март с нашия социален панел. Целта там е да направим по-атрактивен градския транспорт и това да бъде един допълнителен канал на общината да достигне до гражданите си. Понеже в момента е спечелен търга за електронни билети и с общината и поне общината не иска да има веднъж представяне на мобилни билети, веднъж представяне на електронни билети, понеже за самите граждани това ще бъде някакво объркване. Затова в края на годината, когато ще бъдат електронните билети, водим разговори тогава да имплементираме. Смятате ли, че ние българите ще свикнем така бързо и лесно с електронните билети, с този вид услуга? Малко сме консервативни ние в това отношение. Ами това горе-долу се показа и с срещите, които имахме. Общо взето от другите общини са по-резервирани. Като че ли виждат, че това е някакъв риск за тях. Определено нашия таргет ние не искаме да акцентираме върху всички граждани. Идеята е тези, които имат смартфони и ги ползват активно. Затова нашия модел е първо трябва да достигнем до общините и след това вече трябва да се опитаме да достигнем до всеки гражданин. Тоест имаме малко двоен модел за маркетиране. Но за това са необходими според мен и така необходима е апаратура. Има ли изработена вече? Да, значи ние имаме хардуер и софтуер, като нашия бизнес модел понеже самия хардуер той се поставя в автобусите, като нашия бизнес модел ние поемаме инсталацията и поддръжката
на оборудването и на софтуера и самата интеграция с съществуващи и тикетинг системи, където ги има. Да. Като ние се виждаме като един следващ слой. Значи над електронните билети, това са мобилните билети. И реално единственото, нали, което то е един вид партньорство с общините срещу процент от закупените билети, които минават през нас. Ама това е така доста сериозен ангажимент. Дали ще успеете да го реализирате на повече места, защото все пак трябва да се внедри, за да носи и някакви приходи. Ами това което се опитваме в момента е да осигурим пилотни проекти. Нали, първия Бургас. Интересно е, че има и допълнително желание за партниране в други градове извън страната. Миналата седмица се завърнах от Сан Франциско. Там мобилният оператор AT&T пожела да ни запознае с една от общините в Силиконовата долина, Сан Хосе. Там няма начин да не е така. Да, ние за това решихме, може би, че както се опитваме в България, така може би ще е по-лесно и извън България, понеже чисто... Имат ли подобни системи там? Технологията, която ползваме, я няма никъде към момента. Това е по-различно. Тя е ваша технология. Да, и тя е базирана на iBeacon и NFC. iBeacon е от около година, като тя е от Apple. Това показва, че ние сме направили нещо наистина интересно. Да се надяваме, че то ще бъде уникално и ще бъде признато веднага и внедрено. Това е идеята, че начинът, по който сме се сетили и начинът, по който е имплементиран, е доста интересен. Затова и се опитваме доста бързо да достигнем до по-голямо количество клиенти, до които можем. Добре, как ще решим проблема с тези постоянни контроли в транспорта? Контролите ние сме го измислили, има 3 начина. Единият начин е така наречените турникети. Нали, тоест на самия турникет, когато премине човек зад него, нали, няма нужда от контрола. Вече когато става дума за физическа контрола, имаме два подхода. Единият е с устройство, т.е. с телефон или с таблет, при което може визуално да се провери това дали е човека, който е закупил. Да говорим сега с реални цифри. Кога е възможно това да бъде внедрено, тук поне в столицата и в по-големите градове? Където има по-интензивен транспорт. В момента водим разговори за София. Радваме се, София Тех Парк ни подкрепят в лицето на Елица Панайотова. Тя реално ни помага за връзки както с общината, но тук се опитваме повече като пилотен проект, ако можем да стартираме някъде. Идеята е, че това е по-трудно. По-трудно, самата община е доста по-голяма и има доста голямо усилие в тая насока, което е проведено последните няколко години, за да се създаде такава интегрирана система. Това говори за вече стремежа да се създадат едни по-интелигентни транспортни системи в България, така че няма начин да не стане това. Интересното е, че така или иначе ще стане. Кой ще го направи това? Факт е, че ние предлагаме иновация, предлагаме нещо ново, предлагаме необходимите данни за анализ, платформата, за която всяка община може да вземе решение, базирани на реални данни, възоснова на пътникопотока и също така възоснова на техния парк. Поведението, закъснения и всякакви допълнителни данни, които се получават. Хартиените билети в скоро време могат и така полека да отмрат. Ние върху това, което мислехме, понеже телефоните все пак имат някакво ограничение, това е батерията. Да. И така или иначе електронните билети, визирам магнитни карти. Друго и природните бедствия в България, които спират цели станции. Факт е, че ние с тези мобилни билети се виждаме като една алтернатива. Една алтернатива, която да подобри преживяването и усещането на гражданите.
Аз мисля, че ние тия неща ще ги обсъждаме непрекъснато, но гледате ли към някои други сфери на живота? Ами това, което значи в Сан Франциско, докато бях, понеже самата технология предлага бързи плащания, а и допълнително и ние мислихме, можем ли, това са бързи билети, не бързи плащания, бързи билети, на места, т.е. навсякъде, където има опашки, тази технология може да бъде използвана и продукта, който предлагаме. Визирам концерти, входове на концерти, също така музеи. Веднага ще ви попитат, може ли да се направи нещо за пазаруване в обикновени магазини? Ами, там моделът е по-различен и не би... Смисъл, зрителите вече задават такъв въпрос, задават такъв въпрос. Ами там, понеже всеки продукт си има уникален код, просто е по-различен модела и няма как да се работи. Същото зададоха ни и за кината и там няма как да се случи, понеже това го правиш предварително, избираш мястото, което искаш да бъдеш там и то е съвсем друг модел. Нали, при нас модел е, където има опашка, да елиминираме опашка. Опашка за влак, опашка за... Добре, откъде ви дойде тази идея? Защото все пак в нашата страна подобни идеи трудно си пробиват път. Ами, идеята дойде първо технологията, след като беше излязла. Значи, един от кофаундърите, който е управител, Митко, той реално ползва градски транспорт и както и ние, проблема с липсата на билетчета, проблема с това, че трябва да се нареждаш на опашка, за да си заредиш картата и всичко това ни накара да мислим, можем ли по някакъв начин да се направи и самата технология обърнахме. Може ли това да ви осигури така до нормален доход, за да съществувате? Ами реално ние печелим от това, че взимаме процент от всеки билет. Ага. И ние поемаме инвестицията, но за сметка на това дългосрочно и това, което е предимство, че за всяка община това няма да струва нищо като инвестиция и самата имплементация отнема около месец, максимум месец и половина в който и да е град. Може би единствено в София. Има нещо интересно, което ми се струва, че ще бъде така приятно и за зрителите на нашето предаване. Докъде мислите ще стигнат този тип технологии и този начин за облегчаване на живота ни? Ами, примера, гледали ли сте в бъдеще? Да. Ами, примера, който видяхме в Естония, Реданго, те не са конкуренти, понеже не ползват нашата технология, но с тях си говорихме това, което се случва в града, всички услуги, които може да предлага една община, като включим музеи, театри, градски транспорт. В рамките на една градска общност, на една община, примерно, както е при нас. Всичко това се прави с една карта, която има специален чип, а тази карта е реално личната им карта. Тоест в личната им карта има и там е бил съвсем друг трика, понеже... При нас ще изтече доста време, докато и личните карти бъдат с чип. Това би било най-доброто решение. Да, ние върху това, което мислихме и сме се насочили, че всеки един от нас носи със себе си телефон. Тоест това така или иначе е нещо съпътстващо и за това искаме да избегнем носенето на допълнителни карти. Правихте ли вече експерименти тук? В смисъл? С подобните платформи тези. Експерименти правихте ли да видите как ще бъде прието от транспортните компании? Това, което правим, значи първо това, което направи впечатление, е, че транспортните компании, понеже общините работят с транспортни компании, самите транспортни компании са малко по-резистентни към нови идеи, към такива подходи. Но пък от друга страна има общини, които мислят в тая насока и определено ни подпомагат. Като Бургас е типичният пример. Може би те искат да въведат и по-сериозен контрол на пътникопотока, по-сериозно отчитане, може би и такива данни могат да се събират. Да, предимството е, че те ще събират данни за хората, къде пътуват, кога някои линии са по-натоварени, дали да ги облегчат, дали да добавят допълнителен автобус, къде е основният трафик, което е един голям плюс, понеже към момента нямат реални данни
колко хора пътуват, кога пътуват, какво е натоварването и самите им решения не са много базирани на реалните данни, а някой външно трябва да проведе това броене. Колко човека сте вие, които се занимавате с тази? В момента тима ни е повече от 10 човека и реално интересното е, че миналата седмица имах среща и в Лондон. Определено и те мислят в тая насока. При положение това е един много голям град, който ползва карти, Oyster карта, за плащане и те мислят към това да преминат към мобилни апликации. Също така Милтън Кейнс, това е един проект в UK, в който цялата община заедно с университета, с университета Open University и с английското правителство разработват хъб, който да стимулира Smart Cities, който проект е 3 годишен, в момента остава още една година и след това се смята, че този модел ще бъде преекспониран в другите градове. И реално докато бях там, проявиха интерес и ни поканиха, ако искаме да участваме. Технологията, която предлагаме, им е харесала и сега в момента първа продължаваме разговорите, за да видим дали това може да се случи. Значи с две думи, аз доколкото разбирам, вашата цел е да се премахнат билети, магнитни карти, такива автомати за продажба на билети, всичко това да изчезне, за да може да бъде на базата само на един личен телефон. Това е целта и другото, което се опитваме да направим. Другото, което се опитваме да направим, това е да създадем една екосистема, като система и тя да е интегрируема, т.е. независимо в кой град си, ти да можеш да си плащаш с тази апликация. То вече има такива системи, нали, да се заплащат определен вид услуги, да? Идеята ни е, че независимо дали си в Бургас, в Мюнхен, Лондон, да си плащаш с телефона, да не се налага да си купуваш карти, да търсиш... Ставаме едно голямо село вече. Нали, това е бъдещето и към това се стремим. Така. Иначе, с какво друго се занимавате? Не може да бъде само това приоритет на вашата дейност. Явно имате и други намерения. В смисъл за самата компания? Да. Нашата идея е като цяло този продукт и тази услуга да я предложим глобално, да работим с партньори. Ясно е, че в някои градове други ще работят там, но като цяло нашата идея е всичко това да бъде интегрирано и хората спокойно да могат да пътуват от един град в друг в градския транспорт, като използват мобилния си телефон. Аз мисля, че ще дойде времето, когато просто това предаване отдавна ще бъде в историята, но този разговор ще го гледат хората така с лека насмешка, как сме били ентусиазирани, а те вече ще го използват като услуга. Да? Мисля, че все пак трябва да си пожелаем да се повишава атрактивността в тази област. То е доста атрактивно. И ние мислим в тая насока и даже за това имаме отделна платформа, която е социална платформа. Смисъл? Идеята е, че хората, освен самото плащане, което се случва супер бързо и лесно, това да бъде място, в което да стимулираме гражданите да ползват градския транспорт. Тоест с допълнителни промоции, допълнителни игри от рода на състезания между отделни организации за това, ако аз пътувам от точка А до точка Б и съм спестил вредни емисии, то това да има един калкулатор, който да ми изчислява колко вредни емисии съм спестил. И на ниво организация, това, което мислим в община Бургас да направим, е веднъж месечно да се дава на самата организация грамота за зелена компания или образование, като това ще бъде обвързано под игровия елемент.
Също така в Бургас смятаме да стартираме кампания, която да даде възможност хората да изберат името на линия 211. Тя как да се казва? Те ще имат възможност да дадат име. Да си дадат и име на самата линия, вече да не е само с цифри. Това е доста интересно. Да. Допълнително нашия ап ще има и секция, знаете ли, в която да дава възможност на кампанийно на хората, гражданите да придобият допълнителна информация в даден сектор, дадена насока. Примерно по 24 май трябва да измислим някаква игра, която да стимулира четенето и в смисъл българската. Аз искам да ви благодаря за интересните неща, които разказахте до този момент. Да ви пожелая успех и дано да се виждаме по-често. Благодаря ви, сега е време за реклама.